Здравейте! Тук сме да ви представим една идея, която намираме за прекрасна. Тя е доста зелена и включва един обучителен център, който искаме да изградим в село Емона. За тези от вас, които не знаят, това е място, където старата планина се среща с старото Черно море. Те образуват едно много силно и магнетично място, където искаме да приветстваме младежи, имащи желание да се включат в програма за алтернативно обучение в сферите на здравословно хранене и готварство, катерене, колоездене, медитация, сценични изкуства, градинарство и цветарство. Ще посадим множество дървета и ще развием пермакултурна градина. Ще остава време и за почивка. Целта ни е да подпомогнем разрешаването на наболелия проблем с липсата на инициативност и желание за социално включване от страна на българските младежи. Екипът ни е готов да се отдаде напълно на този проект. Ако и на вас идеята ви харесва, може да се включите като доброволец, съмишленик, партньор или спонсор. Свържете се с нас, очакваме ви!